Използват се 5-6 капки върху лицето, резултата веднага е видно. Моето лично наблюдение, както че това е моят вид продукт, здрава и сияйна кожа. Можем да имаме здрава кожа и на 35, и на 45, на 55, на 75. Защото учените на Artistry са установили Питам. Извинявай, не чух. Омазняване на зоната от зоната. Да, Т-зона. Т-зона омазнена, да, малко и по челото има, т.е. Т-зоната е омазнена, иначе Смесена кожа. иначе е силно дехидратирана. Защото няма. Без ваше позволение. И твърди, че в момента когато там е